И здравейте, приятели! Аз съм Мишел, вие сте в Ninja Studio и в днешното видео ще направя анбоксинг и ревю на този напълно нов LEGO Ninjago комплект. А именно Jet мехът на Lloyd. Така че хайде да започваме! Фигурките в комплекта са Сора, Lloyd, Кър, Тир, генералът на всички драконямци и разбира се спектрален драконов войн. Или, накратко казано, спектрален драконянец. И така, приятели, така изглежда самата кутия на комплекта отпред. Наистина много е готина, много ме кефи. Така изглежда кутията на комплекта отзад. Показано е как мехът на Lloyd може да се трансформира в джет. Ето, така изглежда като джет. Изглежда наистина много готино. Кефи ме, определено. Но след малко ще видим как изглежда вече построено. Относно комплекта, като цяло съдържа самият джет мех на Lloyd, малък джет за Сора и разбира се, Кър има специален скелетен дракон, който той е яхнал и преследва Lloyd с джета му. Този скелетен дракон, ако имате комплекта с гръмозъб, може да се закача ето така за него, за ръцете му, както виждате, като допълнителна броня на гръмозъб. Изглежда наистина много готино, много ме кефи. Така че, да, това е относно какво съдържа комплекта. Хайде да започваме с разпаковането на този огромен комплект. Така, в комплекта има общо 11 пликчета. Не са от онези хартиените картоните, обикновените и тези старите, прозрачните пликчета, не знам защо, но да, просто явно така поръчка се е паднала, но това не е такова значение от каквото е самият комплект. Така че хайде да започваме с строенето. En la oscuridad, mi corazón empieza a volar. Un suspiro lento me hace temblar. Todo el mundo quiere soñar. El ritmo danza, vibra sin fin. El ritmo danza, el ritmo danza, el ritmo danza, quiere latir, labios cerca me hacen soñar. El tiempo vuela, no va a parar. Déjate llevar, no hay nada que temer. El ritmo danza, vibra sin fin. El ritmo danza, el ritmo danza, el ritmo danza, И така, приятели, така изглежда вече комплектът сглобен. Наистина много е готин. Не мога да опиша просто колко много ми харесва. Наистина страхотен е и фигурките са много готини. И самият робот, мехът на Lloyd е много готин. Много яко изглежда. Скелетният дракон, ето го, също много ме кефи. Всичко просто от този комплект е невероятен. Много ме кефи. Така че хайде да започнем. Като за начало с фигурките. Както казах по-рано във видеото, в този комплект има 5 фигурки.
Сора в новия си спектрален костюм, Лойд в новия му спектрален костюм, спектрален драконов войн, Тир, генералът на всички драконянци и разбира се Кър. Ето това е той. Ще го покажа по-отблизо, защото е най-рядката фигурка в комплекта. Ето така изглежда без шапката, понеже с шапка не се вижда добре, лицето му е доста странно, все пак е мумия, пък и елементата му сила е гниене, нормално да е така. Ето така изглежда фигурката на Кър отзад. Ето тук отзад има опашка, която се показва през хартията или плътта, с който се е овил, не знам как точно се нарича това, с което са овити муите. Да преминаваме към следващата фигурка, която е Тир, генералът на всички драконянци. Тази фигурка също е много готина, не ми е любимата в комплекта, но готина е много. Виждате този шлем, скелетен специален шлем за генералът на драконянците. Тези рога отзад дългите много ме кефят. Правят го още по-внушителен, да се разбере, че е генерал, все пак с най-големите рога и специална скелетна каска. Отзад на гърба можем да видим ето това малко синьо драконче, който е симпатично, нали? Вижте, може да му движите крилата. Тук може да му завъртите крилата е така нагоре или по-скоро надолу, не знам, както на вас ви харесва. И също така може да го закрепвате за други лего плочки. Например, тук отзад на гърба на драконянеца има място, така че да. Това е относно фигурката на драконянеца. Да преминаваме към следващата, която е спектралният драконов войн. Много готина фигурка също. Често казвам, всичките фигурки в този комплект са много яки, наистина. Не мога да го отреча. Така си е. Ето тук виждаме лицето на драконянеца. На всички драконянци лицата са им еднакви, типни са. Има си специално оръжие, естествено по-малко от това на Тир и на Кър, защото все пак това е просто драконянец, не е нито генерал, нито на някакъв по-висок пост, така че също така това е призрак драконянец, вижте има такава призрачна спектрална опашка, тук отзад може да сложите такова драконче като това, което има Тир, ето отзад което показах преди малко. Много е готино това спектрално духче, драконянец по-точно. Така че това беше относно тази фигурка. Няма да се бавя повече с нея. Следващата мега яка фигурка към комплекта е Сора. Тя е включена с нейния нов специален спектрален костюм. Изглежда доста готино отпред, виждате с типични котешки тук символи, окраски, изглежда готино. Определено много ми харесва. Тук тази нова маска или броня, то е маска и броня в едно, също е много готино, харесва ми. Има си типичната част за коса, която не се е сменяли от 2023-та или началото на 2024-та, от тогава не се е сменяли. Но това мисля, че е добре. Запазила се косата и така изглежда отзад фигурката. Сега ще ви покажа без бронята. Има символът на Сора. Изглежда готино, също така е злата и ни блести светлина. Не знам дали се забелязва на камерата, надявам се. Така че, това е относно тази фигурка. Да преминаваме към следващата.
А именно Лойд, зелената нинджа. Лойд също е в неговия нов спектрален костюм. Много ми харесва как са принтирани краката, просто много ме кефи. Също така има нов тъмно-червен колан. Новия костюм на Лойд е в светло-зелено, не е като предишните му 2-3 костюма, които бяха в тъмно-зелено. Този е в светло-зелено, откорява се. Харесва ми комбинацията между златно, тъмно-червено и това светло-зелено, просто много е готино. Бронята прилича на тази на Сора, която преди малко показах. Абсолютно също е, просто е отцветена в зелено, много е готина. Имаме типичната коса на Лойд с лента, която се сменяли вече от няколко години. Също така фигурката има две лица. Така, това е едното лице, ядосаното, и това е другото, вече усмихнатото, нормалното лице на Лойд. Ще го оставя с това, нека да е добронамерен. Това така изглежда фигурката отзад с знакът на Лойд. Това е L за Loser, не знам дали е за Лойд. Това беше относно фигурките, да преминаваме към следващата част от комплекта. Мини джетът на Сора. Джетът е доста готин. Това е нещо като двигател, с който самият джет лети, само че не ето тук отзад. Това е двигателя и от тук, нали, се захранва и лети целият джет. Това са нещо като бластери, които изстрелват, които Сора управлява с нейната елементна сила. Силата на технологията или нещо. Да преминаваме към следващата част на комплекта. А именно скелетния спектрален дракон. Драконът не е особено голям, малко повече от педията ми. Ето, вижте, малко повече заради дългата опашка. Драконът, колкото и да е малък, е доста готин. Изцяло е направен от кости. Тези бели части просто много ме кефи. Невероятен дракон, брутален, просто хора. Вижте му главата, много яко изглежда като истински череп на дракон. Също така се отваря устата. Като истински череп, даже няма крила, както забелязвате, вижте. Тук е трябвало да има крила този дракон, но все пак е само останал скелет и затова няма. Така изглеждат задните крака. Имат шиповете тук, също тъмно-синя превръзка или нещо такова. Харесва ми съчетанието на цветовете. Цветовата гама е готина между спектрално, тъмно-синьо и бялото заради костите. Това е другия крак. Също така ногтите са много готино направени. Забравих да кажа за предните два крака, ногтите. Вижте, има много интересна техника за строене на самият дракон. Имаме две знамена, които можете да ги прегледате с ето този специален червен спектрален меч, който забравих да покажа преди малко с фигурките, за което се извинявам. Може да ги прегледате с този специален меч. Ето така. И вижте, забелязва се знакът на забранените 5. Не знам дали се вижда хубаво, аз поне го виждам. Знакът на забранените 5, който е на гърба на всяка от фигурките, членове на забранените 5. Вижте. Абсолютно същото е. И на другото знаме също. Не знам дали го виждате, хора, аз поне го забелязвам. Да, много готино. А сега е време да преминаваме към най-голямата и най-важната постройка в комплекта, а именно джетът мех на Лойд. Наистина, просто невероятен мех, хора. Единствената ми забележка е, че краката му не се сгъват в колената, но това не е чак такъв проблем, тъй като лактите, ръцете му се сгъват.
Също така е много стабилен мехът, изобщо не пада като го сложите. Ето вижте, просто малък тест, за да се уверите, че е така. Виждате ли? Изобщо не пада. Много е стабилен самият мех. Това без да искам го бутнах. Стои ето тук. Много е стабилен мехът. Също така може да се трансформира на джет, което след малко ще покажа. Ето тук, в тази малка кабинка, се слага фигурката на Лойд. Или която и да е друга фигурка, само че трябва да махнете меча, защото иначе не се побира. Аз избрах тази на Лойд, защото все пак джетът е мехът е негов. И фигурката се едно управлява мехът. Много готино, просто много ме изкефи този мех. Друго, което се чудя, едно от нещата, което се чудя в комплекта, може би единственото всъщност, защото този комплект е просто почти перфектен, е защо когато е мех и фигурката го управлява, има и допълнителна глава. Но сега ще разберете защо. Както знаете, това е джет мехът на Лойд. Той се трансформира от мех в джет и от джет в мех. Трансформирането му от мех в джет е много лесно. Сега ще ви покажа как точно става. И така, готови сме. Мехът е трансформиран в джет за по-малко от една минута, или да кажем приблизително една минута. Сега можете да видите защо мехът, който се управлява от фигурка, човече, има и глава. Главата при трансформацията се обръща ето така напред и имате допълнителни бластери ето тук на джета, което е мега яко. Много яка функция. Лего, благодаря ви за този комплект, просто шедьовър. Мега як комплект. Също така, ето вижте тук в средата на джета, тук където трябва да е двигателя, нищо не стърчи, нищо не изглежда грозно или пък да се разбира, че е мех. Знаете ли, ако този комплект беше само джетът на Лойд и не се трансформираше в мех и така изглеждаше джетът, но просто не се трансформираше, аз нямаше да разбера, че може да става на мех. Наистина, много добра работа, много яко изглежда. Беше ми трудно да го построя определено, но си заслужава за тази невероятна постройка и останалите, които показах по-рано. Просто мега як джет. Вижте крилата, просто тук е гладко. Отзад тези турбини се въртят. Също много яко. Много готин джет, просто хора, възхитен съм. Така, приятели, това беше ревюто на комплекта. Надявам се да ви е харесала. Ако е така, чупете лайк бутона, абонирайте се за канала и разбира се, напишете коментар какво най-много ви е харесало и какво искате да е следващото видео. А от мен, чао!